След целият трафик, тапи и задръствания, стигнах до идеята за придвижване на две колела. Зарових се в нета и вместо да се ориентирам, честно казано се пообърках. Затова реших да потърся информация от извора. И понеже си имам предаване за професии, и понеже не искам да задържам информацията само за себе си, ето го и резултата. В работно време професия скутера-консултант. Дефиниция. Скутер-консултант, това е професия, която практиката и управлението в миналото на скутери или мотоциклет дават част от началото, за да можем да придобиеме частични умения. В последствие професията е нещо изключително приятно, среща се с положителни хора, които мислят за своята лична свобода, за вятъра в косите, един клиширан израз, но все пак много уверен за това как можеш да направиш хората на скутери или мотоциклет още по-усмихнати и щастливи. Какво се изразява твоята работа? Работата се изразява в консултирането на желаящите да изберат най-практичното и най-доброто за тях според техните нужди и според техните километри, които изминават от до. Обучение. Не фигурира в квалификацията на българските професии, но интересна професия, изучава се с практика и с четене. Може да кажем четене, може да се взаимства от някои други професии, но определено знанията трябва да бъдат изградени във времето. Качества и умения. Трябва да изхождаме най-вече на първо място от ценностите на един човек. Преди всичко той трябва да бъде добър, трябва да вярва и да бъде сигурен в това, което иска да наложи и да предложи на желаещия да се качи на две колела. Да бъде комуникативен, малко психолог. Да, определено трябва да бъде психолог, комуникативен. Смятам, че хората в днешно време сами преценяват и могат да стигнат до преценка за това какво е по-добро за тях. Определено не трябва да бъде агресивен, както много от хората на пътя. Любопитна е историята на скутера. Започва се с това, че всъщност първият скутер е изобретен от човек, мразещ моторите. Скутерът е невероятно нововъведение за времето, когато е произведен. И интересно, че е сглобен основно от самолетни части. Двигателят му е стартовия мотор на самолет. През 1946 година синът на Риналдо Пиаджо Енрико решава да направи евтин продукт за обикновените хора. Той е създал нова работилница в градчето Понтадера Пиза за производство на скутер. То било базирано на малък мотоциклет, специално пригоден за парашутисти. Енрико обаче не харесал продукта си и дал на своя дизайнер Корадино задачата да направи по-добър скутер. Така бил създаден първия модел, който бил безопасен, лесен за управление, маневрен и предпазвал водач от мръсотията по улиците и вятъра. Първият скутер се приема като моден аксесуар. Звездите се снимат на него, позират в екстравагантни пози. Скутерите постепенно станали и практическа и достъпна форма на транспорт през 60-та година за тинейджерите. В началото на 60-те години общественият транспорт спирал сравнително рано през нощта и след дискотека скутера бил идеално средство за прибиране. След разрастването на градовете, увеличаването броя на автомобилите и изнервящите задръствания, скутера е несравнимо средство за придвижване в трафика. На терен. Вече ви се оплаках в анонсите, как ми се объркала без да се информирам относно видовете превозни средства на две колелета, затова специалист е до мен. Да ги разграничиме най-общо на какви се делят. Аз изброих скутер, на бензин, на електричество, велосипед на електричество на педали, скутер, мотопед, мотоциклет. Дай сега кажи кое какво е точно. Значи, двуколесните се делят на скутери или мотопеди, мотоциклети, колела и електрически колела. Така можем да разделиме всички превозни средства, които ни решават
придвижването в града, да, и съответно ни помагат за по-бързо придвижване. С кое започваме? Какво ще покажеш? Скутерите може би според мен скутерите са нещо, което в момента привлича много интерес сред млади и стари. Определено те се делят на така наречените папатакита или скутери, които много се приближават до старите мотоциклети, 50 кубикови с 4 скорости. Интересното при тях е, че те са с така наречения центробежен съединител, който ни позволява да превключваме предавките без да превключваме съединител. Изключително удобни за градско придвижване, както казах, и за млади, и за стари. Другия скорост стига? До 70-80 км за желаящите да подобрят скоростта. След частични тунинг подобрения могат да достигнат и до 100-110 км, но за много кратък период от време, благодарение на скоростите се случва това. Това с какво се различава? Виждам, че има по-различно място за краката. Така наречения стандартен скутер, някои го описват като седяща тоалетна чиния, други определено смятат, че е много по-рационален за придвижване в града. Защо? Той е типичен, стандартен, ако мога така да се изразя, скутер с 12-цолови или 13-цолови колела, придвижване чрез ремък се задвижва самия скутер, стандартен карбуратор, нещо, което е така изключително популярно в Гърция и Италия или в по-южните страни. Смятам, че съвсем скоро всички българи ще осъзнават необходимостта от едно по-рационално придвижване. Онова там е по-маничко черното във ъгъл, ще помоля оператор да отиде и там. За по-малък човек или е подходящо за дамите. Ето, знаех си. Да. Тоест има разделение или по-скоро дамите избираме по-компактни, по-мънички, по-симпатични модели? Да, определено за тях нещата стоят според външния вид. Аз като жена ще оценя и това. С какво е по-различно от тези, които видяхме до момента? Луксозен модел ли е или различен тип? Това е ретро дизайн, съответно е малко по-старинен, ако мога така да се изразя. Но пак си бензинов, не е еко. Да, бензинов е. Определено бензина е водещ при скутерите. Нямаме дизелови агрегати. Но предполагам, че са съобразени с евронормите. Да, разбира се, те са изключително благоприятни за придвижване в градска среда и смятам, че всички еколози рано или късно ще оценят техните плюсове за природата, за Витоша, за Стара планина и за всички дървета, които смятаме да създадем за в бъдеще. А къде можем да видим електрически скутер, да ни го разкажеш и покажеш? Да, можем да влезнем навътре. За мен, като жена, пак казвам, не мога да различа един от другия. За мен е същия като другия, но сега ти ще обясниш какво се различават най-вече. Определено за теб най-вероятно това, че е безшумен и... ако го чуя, може би ще разбера. Да, и няма присъствие на масло и бензин, би било много практично и би се чувствал много по-добре. Така е. Голям плюс за електрическия скутер е, че той може да се управлява в градска среда. За района на Канада, примерно, е разрешение и за щатите придвижване по така наречените велоалеи. Това е нещо много интересно. Не по самото шосе, не по пътя? Може и по пътя, но и самите велоалеи са разрешени за него. Също така с него може да се придвижвате и в парковите среди на България. У нас как стоят нещата? Когато няма бензин и масло, няма проблем да се придвижва и в среда, в която да покажем с какво се движи. Акумулатор, батерия? Да. Значи той се захранва от батерия, 20 ампер часова на 60 волта. Това е така една добра мощност. Ватовете или двигателя, който го задвижва, е 2500 вата на 60 волта. Това се равнява на около 100 кубика приблизително. Това е неговото зарядно устройство, така наречения контролер. Цялата система се преобразува чрез един преобразовател, така че да може да имаме и осветление на 12 волта, съответно когато се придвижваме. Това е самия двигател на него. Бихме могли много лесно да го стартираме, за да
Да чуем как работи. демонстрираме. Всъщност, това е звука, който издава. Спокойно може да го сравните и с един бензинов скутер. Просто разликата е огромна. За съжаление, в момента, в който свърши изчерпват батериите, това рано или късно се случва, ще трябва да има и така, физически упражнения за неговото прибиране. Няма ли как да го заредим пътем? Сега може, знам, че да. заради елколите слагат различни контакти на дърветата или някъде там. Ами, те са на друг стандарт на този етап. Някои от тях дори са на друг ток. Може, евентуално, ако човек иска да пие едно кафенце, да го зареди в някакво кафе в рамките на час-два, ако разполага с това време, разбира се. Смятам, че и това може да се случи, но предполагам, че в най-скоро време ще може да се зарежда и по-удачно. Вече сме при Електрически велосипед, нещо много модерно и актуално в момента. Без данъци, без такси, без гражданска отговорност или против застрахователите. Той може да се придвижва в градска среда, да изминава в рамките на 65-70 км с едно зареждане. Също така се зарежда благодарение на въртенето на педалите. Аладинамо ли? На този принцип? Аладин. Той се произвежда благодарение на своите желания. Това ли му е тук? Това е батерията, това е двигателя, така наречения 8-фън двигател, който Кое? В задната част, в главината, се намира двигателя. Нещо, което позволява да се придвижваме или да ни спомага въртенето на педалите. Можем и него да го задвижиме. Да. А кой избира скутер и кой избира велосипед? Само финансов ли е? Ами, за съжаление, велосипедите са чувствително по-скъпи от скутерите на този етап. И обратно? Не. Кое е по-скъпо? Велосипедите, електрическите велосипеди. Изненадващо. Изненадващо, много от хората смятат, че е обратното, но заради цената на батерията нещата се променят в полза на скутерите. По-скоро бензиновите. Това не е униформата на Робокоп, а е... Това са ризници. В смисъл, ползвали са ги в годините рицарите, в момента ги ползват мотоциклетистите, за да запазят живота си. Също така в много голяма част ги използват в гората водачите, които управляват кросови мотори. Нещо много важно, за да можем да се съхраним, било то при падане, било то при плъзгане, не го пожелавам на никой, но все пак сигурността и самочувствието, качвайки се на мотоциклет, е нещо много важно. За разлика обаче от тези ризници, каските са задължителни. Да, каските се делят на така наречените full face, open face или semi-helmet, или на български казано, на така на по-прост език цяла каска, отворена каска или половинка. Съответно за скутер най-удачната каска е половинката, поради просто, че си най-комуникативен, най-добре виждаш пътя. Нека да покажем и тази ретровизия. Мене ме впечатли много. Тази специална каска ретро върви с ретро очила в комплект. Да, това е така наречения немски вариант или немска каска. А очила е добре да се слагат, нали? Ами да, все пак всякакви бръмбърчета летат. Да, имаш някакъв вид за усмивката на мотоциклетиста. Ами да, тя е много важна. Съответно, мотоциклетиста почти винаги е добро настроение, когато е на своя мотоциклет или на жаргон на своя кон. Сега показвам и тези неща, които са ни познати от велосипедите, и тук му е мястото и времето да попитам къде и как се паркира в града един скутер. Ами, определено за скутера няма сини зони, няма зелени зони. Всеки може да си избере мястото, където да паркира, без да пречи на останалите. Желателно да не се пречи на пешеходците. Тротуарите са едно добро място, съответно трябва да търсим местенце, което позволява придвижването на останалите хора. И за да приключим темата с нещата, които вървят с един скутер, не може без части, но резервни части имаме тук. Какво се чупи най-много? Какво се поврежда най-често? Ами ремъците са един от най-важните елементи в случая,
които имат съответно определен размер. И така, споменахме проблеми, споменахме чупения, споменахме неща, които се нуждаят от поправка. Да. Тук е място, където се поправят скутерите. Сега сме в работилницата, тя е много хард. Нещо много важно. Определено ние много се гордеем с нея. Едно много топло място, което създава настроение. Без какво не може един майстор на скутери? Ами не може без добро настроение. Съответно всички знаем за това, че майсторите имат своя характер, съответно имат свои изблици на нерви. Те много често поздравяват роднините на всички наши приятели и познати. Но това е част... с удар поправят ли? По-руска му? Ами, сейчас нет. Потом можно... Какво е това? Това е един от най-популярните двигатели, който и за в бъдеще ще бъде популярен. QMB 139 се нарича. Изключително масов. В България този двигател го има на над 8000 скутера. Това означава, че за много хора той ще бъде интересен. Да поговорим и за свидетелствата за управление. Кое с каква категория се кара? Значи от миналата година влезна нов закон, който съответно разпределя категориите на М, която всеки водач получава с шофьорската си книжка, след като изкара изпита и листовките за управление на автомобил. След това се делят А1 до 125 кубика, А2 до 400 кубика и чиста тази категория, която преди съществуваше само тя, до 650 кубика, или всъщност чрез нея може да управлявате всякакъв мотоциклет. Да разбирам, че аз, когато имам книжка, не ми се налага да изкарвам А1 и А2, а спокойно мога да се кача на скутер. Да, до 50 кубика, това е възможно. Съответно, ако искаш да управляваш по-голяма кубатура, ще трябва да се явиш на изпит. А който няма никаква книжка, откъде започва? Започва от М. Или изкарва само листовките без кормуване, за да може да управлява скутер до 50 кубика, което е напълно безплатно. Тоест М категория се заплаща само държавната такса за изпит. Продължавам с една друга тема, но съм сигурна, че ще зададат много зрители пред екрана. Какво е твоето отношение спрямо китайските скутери? Китайските скутери, като дума, нали, китайски или китайско или китайка, примерно, както наричат скутерите, съответно те имат изключително дълга практика в управлението на двуколесни превозни средства. Още след Втората световна война масово в цяла Азия, не само в Китай, хората предпочитат двуколесните превозни средства. Съответно, самите водачи са много по-леки, отколкото да кажем един европеец. Но смея да твърдя, че голяма част от производствата на реномираните марки в момента се изместват в Китай и когато имаме един добър производител за гърба си, можем да разчитаме на едно китайско високо качество и на хиляди безаварийни километри. А как самият ти оценяваш улиците на София и поведението на шофьорите на автомобили? Има ли добра среда за каращите скутер?
Ами, тя средата е двустранна, както в живота. Нещата зависят и от двете страни, както от управляващите скутери и мотоциклет, така и от управляващите автомобили. Определено скутеристите или моторджиите частично дразнат автомобилистите, както и обратното. Атмосферата в София, когато познаваш пътя, когато познаваш обстановката, е много по-благоприятна, но човек винаги може да изпадне в неблагоприятна ситуация. Все пак говорим за части от секундата. Внимание преди всичко и повишена концентрация. Вие имахте една кампания за Пази скутера. Разкажи повече. И Пази скутер е кампания, която провеждаме с цел съхранение на подрастващите, с цел обучение в градска среда на това как се управлява скутер. Целта ни е да покажем колко е важно да управляваме правилно и да обърнем внимание на рисковете при управлението на двуколесно превозно средство. Чухме историята на скутера, видяхме и разбрахме и много неща около него. Време за още средства за придвижване и забавление, разработвани експериментално от екипа на Ивайло. Хората. Винаги коментираме интересни теми от ежедневието, от разни изживявания с скутер или с мотор, от разни разходки на две колела. Професионална деформация. Силно се надявам да нямам такава. Деформацията е свързана с това, излизайки на пътя с моето периферно зрение, наблюдавам абсолютно всяко двуколесно и разсъждавам на ум за него, за впечатленията, които имам. Най-лошото. Най-лошото определено е черната хроника, която частично срещаме в новините, в форумите, свързана с двуколесни инциденти. Смятам, че може да се направи много в тази посока. Смятам, че трябва повече да се говори за нея. Трябва тя да бъде обявявана много по-гласно, трябва да присъства и в училищата частично, защото подрастващите са още по-невнимателни и още много силно вярват, че те могат, а всъщност това не е така. В момента има и такава мода. Определено децата искат да управляват скутери, но със сигурност възможностите са много по-малки. Също така пътя не е много приятелски настроен към тях. И смятам, че това са неща, които не зависят само от мен, но ще се надявам в времето да бъда полезен. Най-хубавото. Най-хубавото е това, че движейки се по един път без или с предимство, срещайки друг мотоциклет, всеки един има свой специфичен поздрав, както хората се поздравяват в планината и освен всичко останало дават една усмивка, така и на пътя това се случва с всички мотоциклетисти. Покажи го този поздрав. Всеки има свой специфичен, един поздравява по този начин, друг по този, трети по този, зависи просто, но определено това е нещо, което те кара да се усмихваш. Дори и подкаската. Брой до 30 ти. До колко? 3. Аз чух до 30. Не е лъжа. И накрая става сталактит. Та-да-да-дам. Брум-брум. Това ли?